самолет. И така, още детайли от това, което оповестяват в момента по повод катастрофата в граф Игнатиево. Очаквайте в новините. Сега с бившия военен пилот Николай Калев ще стъпим на база на тази информация, която имаме. Здравейте, господин Калев. Здравейте, добър ден. Благодаря за поканата. Сега това, което стана ясно, ние благодарим, че приехте нашата покана, разбира се. Това, което стана ясно е, че има техническа изправност на машината, т.е. няма проблем в техниката, а пък пилотите са били в добро здравословно и психическо състояние. Какво можем да добавим тук и докъде стигат така вашите разсъждения и равносметка, за съжаление, за тази трагедия, която отразявахме преди половин година? От това, което не половин година, прощавайте, че бъркам времето, от септември месец, през месец септември. Да. Да, днес е 32-я ден от деня на катастрофата и за жалост гибелта на двама хубави, добри пилоти. От това, което чухме от брифинга на Prima Vista, някои работи ме шокират, а именно начина на изпълнение на сложния пилотаж на малка височина. Защото според мен са нарушени първоначалните условия за въвеждане на самолета вертикално и изобщо на цялото задание. Тая височина 68 метра за мен е малко ми е непонятна. 68 метра би трябвало да бъде минимална височина 100 метра, имайки предвид на тренираността на пилотите, или 50 метра, което е по-опасно и по-рисково. Според мен скоростта за въвеждане на самолета вертикална фигура е недостатъчна. Самолета максималната му скорост е 780 км. И за да не бъде рисково изпълнението на вертикалната фигура, би трябвало поне към 600-650 км да се тръгне нагоре с максимален режим на работа на двигателя. А тук колко е била скоростта, прощавайте? Ами някъде беше към, доколкото помня, 480 или 500 км. Има разлика и то се заема, да. Да, не че не може да изпълни самолета, той е с право крило фигура вертикална, но все пак добре е човек да се подсигури. А след това данните, които се дават, много добре според мен е решете на черната кутия. Добре е, че няма отказ на авиационната техника, смисъл такъв, че там няма проблеми. Остава единствено грешката на пилотите в техниката на пилотиране. Вижте, самолета, когато няма крен, няма наклон, много по-лесно преминава вертикалната надолу и се извежда хоризонтален полет, отколкото ако има наклон. Наклона се е появил от това, че летците са се стремели да пилотират по оста на полосата за езитане и кацане. Пик. След като са видели, че се различава вектора на скоростта от основната директриса на полосата, те са се опитали да влязат в нея, с което са създали страничен наклон. И на авиационен език това означава, че се влезе в частично, макар в дълбока спирала, където колкото повече самолета се тегне, толкова повече се увеличава вертикалната скорост, увеличава се претоварването и самолетът много по-трудно излиза от пикиране. Макар че това не е най-характерният случай на дълбока спирала, но в случая според мен е допусната грешка техника на пилотиране от летците. Това е непосредствената причина за катастрофата. Според мен беше казано в началото на брифинга, че няма слабости в организацията, управлението, ръководство на полети, което според мен е основната причина за катастрофата. И тук мога да направя... Защо? Дайте само да уточним нещо. Защо смятате, че в организацията и ръководството на полета е имало сериозен проблем? И че това по-скоро е основната причина, а не непосредствената причина, техниката на пилотиране от самите пилоти. Какво са можели да направят хората, които организират полета, които го контролират? Изобщо те могат ли да дадат команда да се повиши височината, да се ускори така скоростта на машината? Вижте, непосредствената причина е грешка и техника на пилотиране на летците, за което те заплатиха с живота си. Но основната причина, аз още един път повтарям, е в организацията, управлението, ръководство на полетите.
Според мен лиците, въпреки че са едни от най-добрите лици, имали са немалък налет, тяхната натренираност към момента на изпълнение на този полет е недостатъчна. Това говори, много добре говорят данните от обективния контрол. Тръгването на неустановена височина, която строго трябва да се спазва, със скоростта, претоварването на кона и така нататък. Моето виждане, казал съм го не веднъж, последните две седмици лиците е трябвало да бъдат много добре натренирани. Първата седмица на летище Долна Митрополия на 12-та авиобаза под непосредствения контрол на своите преки командири, след това да се прибазират на летище граф Игнатиево, втората седмица непосредствено преди демонстративния полет и там да направят не по-малко от 7-8 полета за изпълнение точно на това задание, което трябва да демонстрират на 14 септември. В тази се натренираност те не са достигнали своя максимум и са допуснали редица грешки в управлението на самолета. А вина за това носят, разбира се, доказана вина, трябва да носят тези, които са управлявали този процес. Ръководителя на полетите, аз разбрах, че вече по стандарти на НАТО може да не бъде пилот. Може да бъде от наземния състав, което за мен е кощунство. Ръководител на полетите трябва адекватно на обстановката да действа, да подава команди. Такава команда от ръководителя на полетите няма. Което говори, че той не е бил в състояние да окаже помощ на екипажите. Говоря за кулата, по наше време се казваше стартовия командния пункт. Да, аз това ви попитах преди малко, дали е можело да им се даде команда, с която да се предотврати инцидента, да повишат височината. Там са мигновени ситуациите, докато поделя команда, когато се осмисли, минават 100-150 метра. Разбрах. Той е можел и трудно би могъл да даде точната команда. Лиците е трябвало да бъдат в много добро здравословно психично състояние, добре натренирани и уверени в изхода на полета. Тоест всичко по време на полета е в ръцете на самите пилоти. Точно така, точно така. Добре. Но не можем да изпратим лици за изпълня такъв демонстративен полет, без да бъдем уверени в благоприятния изход на полета. Освен това, трябва благодаря да кажа, ви, че края на края ще лиците, още една минута, ако може. Да. Лиците са можели при създадената височина и скорост и да видят, че няма да извършат благоприятен изход от това задание, е могли да направят друга фигура, която да запази техния живот. И ако разрешите накрая, днес е 15 октомври, вчера беше рожденият ден на моя полк, 15-ти изтребителен авиационен полк, първият полк въоръжен с реактивна материална част. Утре, 16 октомври, ден на българските военновъздушни сили. На тази дата, преди 112 години, поручите Радул Милков и Продан Таракчет изпълняват първия боен полет на света, хвърляйки бомба на Тодрин по време на Балканската война. Нека си пожелаем здраве на всички авиатори, всички, които обичат авиацията, да си пожелаем кацанията да бъдат равни на излитанията и да нямаме повече такива летателни происшествия. Дано да нямаме. Дано да нямаме. Благодаря ви, господин Калев, за това, че приехте поканата ни. И тук е място отново да изразим и съболезнования към семействата и близките на загиналите пилоти на 13 септември тази година в 3-та авиационна база в граф Игнатиево, при която, пак казвам, загинаха тези двама пилоти. Инцидент, за който ще говорим днес активно и сега, и след малко с следващите ми гости, а в новините още подробности от резултатите, които сочи проверката на органите. Така че следват новините. Останете с нас.